Браво, мамо! Не, мама, танцорката красива. Айди, мамо, отиваме на басейн. Готова ли си? Да. Кажи да. Айди, мамо. Колко си сладка, мама. Вау, айди, мамо, на басейнче. Да. О, даже няма никой. Целият басейн ще работи за нас. Вау! О, колко е топло! Айди, мамо, на басейнчето, коте! Къде си, мама? Оле, коте, колко си сладка! Готина ли, мама? Много готино! О, тата е много чутива телчева. Къде е октопус? Ето, мама. Служи си ги, мамо, айде, служи ги на очичките. О, тата е много чутива. Готино ли, мама? Хубаво ли на басейна, пиле? Да. Може на третия ден да се качихме на тази тераса да видим басейна, но на петия ден направихме първия плаж. Така че сме супер. Хубаво ли беше, мама? Хубаво ли беше, Любов? Тя се измори. Да. Мама, плажното дете. Вземи си водичката. Вземи водичката, мама. Мама. Басейн не изморява повече от плейграунда, обаче. Вози поръча Крис, а моето няма как да го покажа, но тези са ми много любими японски студени напитки. И между другото, здравейте
приятели, и добре дошли в днешния влог. Малко забравихме да поставим начало, но сутринта бързахме да отидем на басейна. Беше много готино, тук е много топло, днес е 30 градуса. В Австралия направо, честно. Днес е много топло. Принцеса Тифани доста се измори, обядвахме и излизаме на разходка. Решихме това видео просто да започнем да снимаме всеки ден по-малко и така каквото се получи, да си запаметяваме тези моменти. Да, защото сега е много трудно да правим планове, ще ходим някъде си или тук няма. Ходим там, ще ходим, защото ние не знаем нищо, скъпи приятели, така че тръгваме на някъде, където излезем, вземаме с нас, както... Да, и трябва да разгледаме всичко. Влезнахме в Зара, а се озовахме в някакво мини-молче. Само че това мини-молче според мен води до големия мол. Добър ден, може да ви взема интервю? Как се чувствате отново по магазините? Много щастлив, изпълнени с цел много яко. Знаех си. Боби прецелите. Мистер Прецел, като видя прецели се сещам за Боби, но благодарение на Бояна Тифани много обича прецели, така че взехме един прецел, като се бои да хапни. Я да поведа как изглежда. То не е как изглежда, въпросът е как наричате. Това не мога го... О, колко е топличък! Нищо общо с в Англия прецелите и мекичък. То от Торонто няма нищо. Карма ли в Англия? Къде? Супер! Шопинг си направихме и тук идва момент, в който се замислям защо тръгнахме с 6 куфара, особено аз толкова много дрехи. Чакай, защо тръгнахме? Да, смисъл, ние заедно тръгнахме, но... Да, защо се взе толкова много дрехи, след като както и да е. Днес открихме нов мол, който е много близо до другия мол, абе въобще молове да изсъж. Влизаш в един магазин, влезнахме в Зара, просто видяхме Зара. И това, нали, след Зара е то огромния итен център, който е още по-голям от Торонто, реално. Или поне така на нас изглежда, не знам много. Може влизаш в един магазин и нали питаме Лидия се обърне, пита, извинявайте, не имате ли асансьор, защото се вижда, че е детско и мъжко е към мен с едно етаж. Да. И човек казва не отвънка, но от друга страна отвънка, нали, не да излезнеш пак на улицата. Слизаме още на това левел, заведения, ресторанти, а това не е итен център, това е съвсем отделно до него. Тоест мол до мол, да, в някакъв магазин, че изведнъж влезнем в някакъв подземен, а то така не че не си подземен град, взимате всичко, но много яко място. Започваме много да се влюбваме в Монреал, а сме тук само 6-ти ден. Ако не се лъжа, много добре. Дори смело мога да кажа, че ми харесва много повече от Торонто, много по-лесно ми е спрямо плейграундите, които има тук, Тифани да си играе, дали басейна, дали хубавото топло време, защото миналата година в Торонто за мен нямаше лято и беше доста студено, а тук е просто супер. Да, любов. Добре дошли в света на Крис. Както вече се разсеща, скъпи приятели, че правя нова картина. И исках да е някакъв такъв готин размер, но не знаех, че ще си харесвам чак толкова голямо платно. Мисълта ми е ефтино, защото сравнявам с други страни. Работи това в Австралия беше $250. Тук, примерно, $50. Само нещо интересно, че ще трябва да го носим. Да, това е смешното, скъпи приятели. Това много се кефа. Чупки, стойки, тук сме, там сме, накрая ходиш пеш платко, се е такава огромна картина. Ма се тата, това се спомени, така че... Да, май ще е това. Не, май ми 100% ще е това. Доста е голяма любов. Ти рисуваш ли, мама? Давай, тата. Рисувай, коте. Айде рисувай. Рисувай, тата. Браво на Тифани. Браво. Браво, мама. Браво, тати. И художничката ми тя. О, thank you so much, мама. Много ми се рисува край. Толкова много галерии има, толкова много неща ми заправя. Още нищо не сме ви показали. То затова има такъв избор на платна, защото има много галерии тук, любов. Това не сме показали нищо, цялата история, но това ще дойде по-нататък. Ще покажем всичко. Неща с галерии? Ти фила тук, мама. Тифани.
Какъв избор на платна само. Мисля, че не съм виждала такъв магазин с толкова много платна. Дай ръчичка, мама. Да, тати си взима боички. Айде рисувай, мама. Рисувай, мама. Браво, мама. Dry your eyes. I'm not even worried, but I can't hear the silence you describe. Don't be ashamed. We can always leave this place and go where no one knows our names. Pack your bags. We never needed their permission to believe in ourselves. So come with. Здравейте отново! Включваме се 3-4-5 дни по-късно, може би. Животът тук е много динамичен, всеки ден се случват толкова много неща. Даже това си говорим с Крис, имаме чувство, че сме тук 2 месеца. Аз сме само 10 дни и въобще много е готино, много е приятно. Днес сме решили да отидем до Стария град. В предишното видео трябва да сте видяли, че уж бяхме до Стария град, но реално не сме били точно където е трябвало да бъдем. Преди 3-4 дни се запознах с едно момиче, тя също има бебенце и ходихме заедно до старата част на Монреал. Всъщност място, което търсихме с Крис още на втория ден да отидем, но просто е толкова голям Монреал, че не успяхме да стигнем до там, но днес аз лично ще заведа Крис до старата част на Монреал, всъщност където е. Ме изкарали на разходка, скъпи приятели. Да. Аз обикалям страшно много, наистина страшно много. Мисля, че вече целият център на Монреал съм го обиколила и доста неща понаучих, така че днес ще бъда екскурзовод на Крис и ще го заведа по много хубави места. Наистина не се спирам. Мога да закарам на работа. Да, а Крис не спира да работи. Не, ама много по-яко, скъпи приятели, от специално лично за мен. Да не казвам никой нищо, защото много хора живеят на различни места. Но лично за мен много повече ми харесва от Торонто, защото улицата, на която работихме в Торонто, също беше много яка, Куин Стрит. Само, че не е много сейф, не е много приятно и не е много весело, защото се случва доста глупости и върват много така понякога странни хора. Така се опитвам да се изразя много, нали, нормално, по-културно. А тук, петък и събота работихме до 1 сутринта. В смисъл няма, окей, хората излизат, например, облякли са приятно, видимо, така са подпинали, но няма някакви такива опасни работи или да усещаш, нали, нещо напрегнато пък. Айде да сме честни, идвайки от България, може да преценим кога става опасно и кога не става опасно, примерно. А тук въобще не ми лъха на нищо такова вече на седмица. Да, много е спокойно. Много е яко, много приятно, много културно и в същото време се случват много повече ивенти и събития от Торонто. Да. Тази седмица ще има Формула 1. Ой, това ще го заснемем, много надявам се да успеем. И собственика на студиото ми викаше дали искам да ходим, защото има още някакви билети. А те нормално, скъпи приятели, вече са изкупени, защото те хората си знаят. Но не, няма да хора, защото никога не му влечава Формула 1. Ама как да гледаш целият хайп в града и всичко, как свети навсякъде, плакати. Къде сме, долу ли сме? Да, ето тук надолу. Ето Крис даже не знае на къде отиваме, защото в момента отиваме към плейграунда. Плейграунд не съм бил. На който ходим с Тифани всеки ден. Тя малко даже така се замисля, се чувства все едно е на детска градина, защото всеки ден сутрин ставаме, закуска, плейграунд, после обяд, след това малко почивка и излизаме и така общо взето преминавам моя ден и днес за първи път ще водя Крис на плейграунда, като идеята ни е да изморим Тифани, тя да заспи в количката и ние да се наслаждаваме на всичко това, което ще видим в Стария град. Така че мисля, че плана ще ни проработи, като я гледам, тя вече е малко изморена. Днес е перфектно време, защото не е толкова топло, а иначе последните 2 седмици, които сме тук, е страшна жега, но днес е около 21-22 градуса, много приятно за разходка. Утре го дават много топло, така че Крис може сутринта да гледа Тифани, аз да се кача на басейна, защото беше много приятно. Наистина е много готино да имаш басейн отгоре на покрива с град, в който живееш. Да, много е готино. Тук идваме всяка сутрин с принцеса Тифани.
Много ми харесва, че е оградено, няма на къде да избяга детето. Живей, тата! Айде, мамо, ти си! Я покажи мамо на тати, той не те е виждал. Как се качваш сама по стълбите? В Англия всички парзалки са високи и детето никога не се е качва сама, но тук се научи. Браво, мамо! Айде, мама, ти си! Браво! Браво, мама! Айде пак! Айде пак! Айде пак, мама! Аген, да! Айде пак! Странно ли ти е? Ти не си я виждал. Браво, мама! Айде сега тук. Слай, да, мамо, на парзалката. Я кажи, как се казваш? Коя си ти, как? Как се казва? Браво, мама! Go! Уи! Браво, мама! Между другото, скъпи приятели, по тази тема с това, което Тифани каза, че нали, аз съм Тифани. Имаше 2-3 коментара, в които хората казваха защо Тифани не говори български, за какво не учи се български, тя е българче, защо не говори български. Първото, което е, кое бебе на 2 години говори какъвто и да е език, скъпи приятели, честно ли. Другото, което е, Тифани си говори едновременно и на български, и знае сумъци, думи и всичко, ама сега няма специално наседане да карам детето си. Сега за влога, тате ще кажеш да, 1, 2, не, 1, 2 или каквото да е било там, така че спокойно. Говори си български, учиме на български. Просто мисля, че е много логично, като около теб се говори на английски и всичко, примерно, чуваш някакви видеали, каквото да е било на английски, е нормално повече неща така да идва първо да кажеш на български. Или пък като си играеш с децата, няма да тръгне да им каже здрасти, но нормално че и да каже хай, примерно на някой детенце в градината или както да е. Да, спокойно, учим се български, говорим си и между другото за 2 години да говори на 2 езика. Вече ги говори перфектно и двата, главният водещ бебешки език. Си се движи много добре, защото детето си брои до 20 и цялата азбука знае цветовете, скъпи приятели. Знае всички животни. Да, животни и всичко. Така че, какво значи, що не говори? Я по-спокойно. Нещо, което мен ме успокоява да се включа аз в тази тема е, че Тифани разбира абсолютно всичко на български. И даже ми прави впечатление, аз се казвам, искаш ли вода? И тя ми казва water. Тоест, нали, приключва веднага на английски. Както Крис ви казва, спокойно, просто детето ни учи едновременно 2 езика. Очевидно английски е по-лесен, затова детето говори на английски, но ние не живеем в България, така че е много по-добре за нея да говори първо английски. Аз лично много държа на българския, да чете, да пише, да говори, така че оставете това на мен. Чакай да те хванат! Чакай да го хвана това мижле хубавото. Ай, на мама. Какво има, мамо, тук? Какво е това? Листо? Листо ли, мамо? Я кажи, листо? Това е любимото ми място, този плейграунд. Много ми харесва, много добре е направен. Всеки ден идваме с Тифани и е много, много близо до вкъщи, което много ме улеснява. Хубавото на този плейграунд е, че е ограден от всякъде и няма нужда да тичам след нея, както примерно в Англия, като ходихме по разни плейграундове и да, тук е супер. Втория апартамент, в който ще се преместим, но това ще разберете по-напред в видеята. Също ми е много близо от този плейграунд тук, така че много се радвам, че ще си идваме тук. Тази висока сграда, която видяхте току-що, тук се намира следващия ни апартамент. Може би не сме споменавали. В момента живеем в Airbnb, но сме там само за месец и половина. След това в тази сграда там, която току-що трябва да сте видяли, се местим и вече няма да има местене. А тук ще си оставим за по-дълго време и вече ще видим какво ще решим за бъдеще. Смисъл, че вече сме си под наем, което е
Да, направо сме си взели апартамент под наем с договор за 1 година и в последствие ще мислим какво ще правим, но за това ще говорим, когато дойде време. Виж как звучи направо. Как това звучи? ако някой примерно нормален човек. Аз казвам, че сме нормални, не. Направо си го казва. Ами да, в смисъл, обвързах се някъде, където не съм бил за 1 година, ама ще реша, какво ще правя. Ама да. това е якото, скъпи приятели, откъде знам какво се случи утре, така се наслаждаваме на живота, не така? Ние сме приключенци и много искам такива да си останем винаги и много искам и Тифания да е такава като нас и просто живеем го този живот на макс, без да се замисляме. Точно. Така че дали тук, дали там, където да било, ще пътуваме. Докато сме още млади, красиви. Да, са красиви за теб, да. Но да, и примерно и предполагам, че за много хора е такова, нали, странно как може, нали, с малко дете толкова месечни работи. Право ми е впечатление, нали, някои хора се очудват. Напротив, би казал, че Тифани е супер щастлива. Това според мен, да, е много по-яко. Това Ако местене. на някой му е така странно и да се кротнем, да спрем заради детето. Не, няма да спрем. Не, напротив, в смисъл, това е красивото и, нали, такова благословение, да имаш възможност да пътуваш и си мисля, че за едно детенце в рамките на 2 години да е била в някакви различни континенти или държави, едно че се спомени, другото, че е опит, тя примерно няма никакво притеснение или нито да плаче в самолет, абсолютно нищо. И е много яко, защото по този начин си възпитаваме детенцето на по-голям широглед, скъпи приятели. Така че не мисля, че е нещо вредно, мисля, че е много яко. Днес много се разприказвам, много ми харесваш така. Не, много ми харесваш така. Чао! Hurt us in our bubble, for better or worse, in an uphill struggle. No regrets and windows down. Много ми харесва Монреал, защото има страшно много заведения, които има така, както видяхте сега, масички с столчета отвън. Всички сгради, извиняваш. Да, много красиви сгради, много ми харесва, че са запазили това. И може би това е нещо, което най-много ми харесва, защото страшно много прилича на Европа. Много ми е, даже на места виждам България. В предно видео трябва да сте видяли как дори и тревичките, цветчетата са същите както в България. Много ми харесва. Стив, интересно ли е, мамо? Да. Щастливчето ми. Dry your eyes. I'm not even worried, but I can't hear the. Какво видя, мамо? So come with me. We could spend the weekend doing everything they said we'd never do. In their universe, Много си красив Монреал, много. Вече сме в Стария град и сега ще се разходим да огледаме всичко. Много се радвам, че днес е четвъртък и няма толкова много хора, защото предния път, когато аз идвах, беше събота и едвам се разминавахме тук по тази улица, а днес е определено много по-спокойно. И как им е, харесва ли ти? Аз нямам това. Много готино, нали? Сега ще забъркам по малките тесни улички, още повече ще ти хареса. И после ще се спустим надолу. Ако искаш, може да ми почерпиш един сладолет, защото е много хубав тук. Напомням в Торонто от тези малки бушчета. О, да, Колко е приятно, нали? добре, това се едно не си още в Канада, аз направо. Да, наистина се рони си в Канада. Виж какво хубаво свири баткото, мамо, нали? Харесва ли ти, коте? Айде, я му пляскай, кажи браво! Пляскай, мамо, браво, коте! Какво каза? So cute, май каза.
Иди. Браво! Браво на батката, мама! Супер приятната разходка ни се получава днес. Много е хубаво тук в Стария град. Докато си правим снимки и две полицайки се спряха и ни казаха: искате ли ние да ви снимаме? Подариха на Тифани едни лепенки. Полицайчета много яки. Да, много са приятни хора. Тук дори полицаите. Просто всички са супер френдли. Мале, много красиво. Много ми харесва. Навсякъде се свири. Супер. Какво имаш ти, мамо? Харесват ли ти лепенките? Много хубави лепенки ти подариха на тебе. С полицаи, да. Обаче е интересно, заребява се да се лепи. А тя си ги лепи обратно, ми обиш. Си ги свърга обратно и те. Ой, на мамо, браво, кой ти. Мисля, че отбелязват, че ще има Формула 1 скоро в града. Я кажи азбуката. Браво, мама! Кога научиш и цялата азбука, котенци? Браво! Скоро и на български. Там в далечината този луна парк, ще го посетим ли или няма смисъл? Съм съгласен, аз съм. Да, и аз съм това мнение. Какво имаш, мамо? Ти нали имаш твои очила? Хайде, слагай ги. Ей, каква си готина! Много си готина, мама! Супер си! След малко ще ти бъдат счупени. Да, мамо, ето ги твоите. Айде, слагай ги. Я да те видим колко си готина. Слагай, мама! Ей, супер си, мамо! Много си хубава! Да ти помогна, супер си! Е така наобратно. Ето така. Ехе, какво готино момиче. Супер си, мама. Да. Точно по този начин трябва да изглежда. Тези картофи с този тяхния сос путин, нали така се казваше. И със сигурност те ще са по-добри от онези, които питахме в мола. Да пробваме. Има ли разлика? Always leave this place and go where no one knows our names. Добре, това беше вкусно, но на мен лично ми стана тежко този сос. Нещо не е много. Абе, калорично си е това. Мисля, че това ще е първи и последния път, в който го опитваме. Но важно, че сме го опитали. Поне аз повече не бих хапнала тези картофи с тези сосчета. Супер готиния ден днес. Разгледахме вече официално старата част на Монреал. И вече отиваме към центъра. Много обичам Крис да почива и много се радвам. Да, и много се радвам, че ще почива 2 дни в седмицата, което е супер за мен. No regrets and windows down, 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 down. И ние отново сме в мола. Защото... Много сме в мола, жут към Крис. Чакай да кажа защо. Защото Кристиан е роден тук, Кристиан е Не. Кристиан не може да с магазин, Кристиан... Кое? Защото Крис много работи и е идвал само веднъж или 2 пъти в мола и нищо не е разбрал и не е видял, затова сега идваме тук. Влизал съм, не сме влезли по магазин. Път е миналата седмица позорувахме любов. Това са детайли, сега. Това е най-големия мол някога. Всъщност те са няколко навързани един в друг и от тук отиваме към друг.
Айде, аз ги знам вече. Ти ме водиш. Аз те водя. В някой. Бонжур. Монреал. И през това тунелче отиваме в другия мол. Аз знам, искам да се знаеш. И да. Аз съм учил това по вестници. Разбирам. И добре дошли в другия мол. Много готино са направили да влизаш от мол в мол, но според мен това е измислено с цел. Много хубаво, защото зимата от един мол, в втори, в трети, тук малко ми напомня на Австралия. Вече тук е много повече ми напомня на Австралия, отколкото... И още нещо да подчертая. Извинявам, че те прекъсвам. Преди половин час Крис официално ми каза, че Монреал му харесва много повече от Мелбърн, Австралия, за което не мога да повярвам, но 4 години по-късно Крис намери град, който да му харесва повече от Мелбърн. Подчертавам. Но да, наистина. Супер доволни днес, страхотна разходка. Точно Крис погледна на телефона му, 23 000 крачки и можем да минем още. Прибираме се към къщи, първо ще минем през хранителния магазин, да си вземем вечеря. Искам наистина да подчертая, тук храната е толкова вкусна, просто хапваме пилешкото, което хапваме е просто с вкусна пиле. Да не говорим сьомгата, която взех онази вечер, беше уникално вкусна. Кажи ми, искаш нещо да кажеш? Не, странното пак е Хюш, нали, Англия, близко до България, нали, като пъде. И храната за мен лично пак някой не се обиди ужасно. В смисъл много е декадно. И нито зеленчуци, нито месо, направо ужасно. В фара, скъпи приятели, слагам и си спомням в Англия пилешки бучета и докато се готвят те вече ми реши на развалено. Не знам който живее в Англия, сигурно ще го потвърди, но тук идваш и въобще си кажеш, всъщност това ли е пилешко? Въобще направо? Да, наистина. Нищо общо. И оня ден приготви салата, ами направо се носи в България. Същия вкус, както от това време, къде сме били лапите. И е много странно как отиваш на друг континент и ти напомня в къщи, когато сме били малки, обаче не сега. Да, точно. Пък уж си някъде по-наблизко в Англия вкусна даре да ни кава. Да, минаваме през магазина, след това сме си наумили най-накрая да минем през фитнеса и да си доразгледаме цялата сграда, защото вече 10 дни сме тук и не сме стигнали до фитнеса, но е време да започнем да ходим и там. Аз само ще го разгледам, скъпи приятели, те няма да се правя интересен. Иначе утре сутринта... Не, чакай, сега ще кажа. Преди малко минахме покрай студиото на Крис и естествено той вече всички са му приятели. Има едно момче, с които са станали много близки и се разбраха утре сутринта в 7:30 да ходят в нашата сграда на фитнес да тренират. Много ми е интересно, Крис, как ще стане в 7:30, но искам да го видя този момент. И отутре и аз започвам. И между другото вече, скъпи приятели, рисувам първата картина. И това ще го покажем. И до хранителния магазин имаме магазин за дрехи, който ми напомня на Тики Макс в Англия. И така, онзи ден като валеше, се разхождах тук. Нали, мама? И Тифани тичаше из магазина. Нали, коте бъти? Ябълки ли видя, мама? Този щант е много лош. Вижте ти, мамо? Денс. Танцувайте! Тя виж, научила вратата вече, къде живеем. Тифани. Тифани. Между другото, не знам дали сме показвали. Тук има и билярд. Има едно пиано. И една вечер едно момче свирише, беше много приятно. Много готино. И я да видя ти къде си. И я да видя ти, Мани, къде е. Хванахте. Айде, че сега ще те водим на фитнес, мама. Да изразходваш енергия.
мамо. Колко бързо е станала Тифани! Тифани! Чакай да видим. О, каква градинка имаме! Терасата отгоре видяхме на третия ден. Тук вече на 10-тия, но все пак. Ой, тук има басейн! Виждам фитнеса. Ето тук е. О, това не е басейна, направо си е джакузи. Много готино. Супер е. И нашата тераса е тук някъде. Супер. Има джакузи. Отвън. Да, много готино. Дай, продължава направо, ще стигам до фитнеса. Поне е хубаво тук. Тук има дълги коридори, зимата има къде да тича. И няма да сме тук, но предполагам всички сгради са така. Да, тук има спа. Тук имаме и сауна. Да, там е сауната. Даже видях преди малко, че има човек вътре. Къде сте моите хора? Тук ни чакаме и на хора. Айде, мама! Тук е джима, вътре. Еми, може би има две врати. Ела, кой да ти покажа джима, мамо? Ела, то няма никой. Айде, коте. Много хубави уреди има, мило, много съм доволна. Точно каквото ми трябва. Let's go, мама, заповядай на майка ти втория дом от утре. И ела да ти покажа кой уред има. Как ще му се подиграва направо, сега сте гледали по-предишни влогове, комшията ни насреща в Адия, той е бодибилдър. И само не се подиграва. Между другото, ще да се направят селфи. Ще тренираш ли, мама? Спука от смях, ще знае, че няма да тренирам реално, няма да се сливам. И ще кажа, ето бях. Не е да уточним, че трябва да тренирам, просто каза, че трябва да отида. Фитнес е много хубаво, но ще е хубаво да го посещаваме. Тифани не спря да тича по коридорите. Айде, мамо, вече сме на нашия етаж. Айде да си ходим. Да, любов. Айде, дядя. Прибираме се вкъщи. Ние сме на втория етаж, ние сме на седмия. Не ни е въобще далеч. Айде, мама. Вау, прибрахме се! Както са казали хората, по-добре късно, отколкото никога. Терасата я открихме на третия ден, след като бяхме тук. Фитнеса и отвън джакузито в градината, която имаме към блока, ги откриваме на 10-тия ден, но по-добре късно, отколкото никога. Приключваме това видео, надяваме се и този влог да ви е бил интересен. Чао и до скоро! И първата картина. Супер е, пате, браво. Дори тук, виж колко удобно си имаш да сложиш картината на високо, Тифани да ни я пипа. Той там, мишле. Поправи тати, мамо. Поправи тата. Рисува. Не кажи, тати рисува. Тати рисува. Иди, мамо, рисувай. Браво, мама! Я виж какво хубаво рисуваш. На тати ли помагаш? Хайде рисувай, котенци. Да, мамо.
Браво, кот. О, като художничка. Колко се съсредоточила? Браво, мама. Let's go. Okay, Papa. Okay.